Всеки говори за промяна. Пандемия насякъде, в България ситуацията, София затворена, днеска вече отворена, променят се нещата. В Америка нещата, водим класациите по всички заболявания, по смъртни случаи и нямаше как да я направя едно видео, което отговаря на въпроса какво всъщност представлява промяната, как ние можем да се променим, какво може да направим, ако не сме там, където ни се иска да бъдем и как може да излезем от другата страна на тая криза, съвсем нови. Едни съвсем различни хора от тези, които сме влязли. Защото няма съмнение, това ще е, което изисква новото време. Да бъдем адаптирани на една нова реалност. За да направим това, искам да ви представя една концепция от три прости точки, които ни дават най-малкото рецепта как да подходим при самия начин да намерим себе си. Знам, че това не е лесно, особено за хората като теб, между да речем 25-35 години до 40, може би, когато тези отговори още не са ясни. Аз самия съм страдал доста по този въпрос и забелязвам, особено мъжката част от популацията има по-голям проблем да свикне с това. Нека да започваме. Първото нещо, което трябва да знаем, това е каква е нашата идентичност. За да намерим отговора на този въпрос, трябва да зададем въпроса кой съм аз? И сега може да кажем аз, примерно, съм професионален бодибилдър. Или може да кажем родител, или може да кажем аз съм българин. Разбирате ли, каквото кажем на себе си, каквато история си разказваме, това е за кого ние самите се мислим. Това е изключително важно и ще се върнем отново малко по-късно към него. Втората подточка в тая същата рецепта, това са нашите ценности. Този за когото се имаме, намира за важно какво, да речем, семейство, приятели, пари, мускулна маса, което и от тези неща да идва подред. Когато ги напишем на един лист и ги видим сами за себе си, започваме да придобиваме доста ясна представа за кого се имаме в момента и какво е важно за нас в момента. Това може да се променя, но за това отново малко по-напред във видео. Третата подточка в тази рецепта и може би най-важната, това, което го превръща в истина, са нашите приоритети. Какво правим на дневна база, за да може да допринасяме по-горните неща да бъдат утвърждавани, независимо дали сме културиста, бизнесмена, гуруто или този, който и да се мислим, че сме. Познавайки нашата собствена идея за нас самите, сега вече имаме чудесна отправна точка откъде да започнем да се променим спрямо кое. Виждате ли как нещата почват да идват заедно? Сега обратно на кризата и нашата идентичност. Ако до момента сме имали нещо да правим и то ни отговаря и в момента да речем кризата го прекъсва, нашия бизнес, нашите тренировки в залата, понеже постоянно говорим за тренировки тук, тогава най-вероятно ще се получи разминаване в това кой си мислим, че сме, защото той е подложен на огромно съмнение. Ценностната ни система до голяма степен може да остане същата, но най-вероятно ще се промени. Ще започнем да ставим по-отворени към други хора, независимо дали да даваме помощ или да търсим помощ, което също ще промени и приоритетите ни. Тъй като ако ни е забранено да излезем от вкъщи, от града или от държавата, съвсем нормално, нашата идентичност, този за който се мислим, ще бъде също подложена на едно голямо съмнение. Следователно, какво да направим, за да се променим? Вземайки тази рецепта, най-простото нещо, което ми идва на ум, е да напишем на лист хартия кой съм аз, какво е важно за мен и какви са моите приоритети, да ги погледнем в момента и да преценим каква промяна бихме могли да направим, за да бъдем някой друг по-напред. Сега, когато имаме повече време да стоим вкъщи, да мислим повече, да стоим малко по-настрана от социалните медии, може би е идеален момент да го направим. Представих ви една от рецептите, които служат на света на практика от край време. Просто някой е обобщил, сложил я в този ред. Аз дори не съм го измислил, но мислех, че е много подходящ. И затова реших да я споделя с вас. Как вие мислите да се промените? Искам да видя отдолу в коментарите под това видео. Намирате ли идеята за полезна и като цяло самото видео? Ако това е така, оставете коментарите си отдолу и аз ще бъда много радостен да ги проверя. И още нещо преди да тръгна. Всякакви идеи за това в каква посока бихте искали да върви канала по време специално на тази криза и дали идеи от такъв тип личностно развитие, личностно опознаване биха ви били интересни и полезни, очаквам също така да видя. Съвсем скоро планирам да направя Zoom Call, Zoom Coaching Call, като Zoom е платформа за разговори с множество хора, чрез които да мога да вляза в жив контакт с вас, аудиторията на този канал, като по този начин се надявам силно, че ако не да направя промяната, то аз бих бил искрата, която ще я запали във всички нас и то за по-добро. Аз съм Стан и ще ви отново в следващото видео. Не забравяйте да запишете се канала и чао!